Хора, здравейте, днес ще отваряме пак. И мисля да отворя един и такъв и един балон долар. Нека да видим. Отваряме първия пак. Опа. Взях нещо хубаво. 160. Ай, ще отворя още един така, че от другия. И това не знам. Ще да нека да видим. Няма лока. Какво разочарование. Добре, хора. А, не. Дали отворя още един пак? Хора, имаме за още някакъв пак. Ай, отваряме го. Нека да видим все пак. Хора, да не нещо каре. Ето. 160 хора. Добре, хора, доволни сме и айде, чао.